Националния стадион Васил Левски. Тук точно преди минута и половина главният съдия Светозар Маринов от Русе даде начален сигнал за започване на срещата от 27-я кръг в първенството на професионална футболна група между отборите на Левски и Локомотив Пловдив. Среща, която ще ви покажем изцяло пряко по Ефир 2. Веднага за вашата добра ориентация ще ви прочета съставите на двата отбора. В момента нападат гостите от Пловдив. Тази атака завърши. Левски на вратата 1 Николов, 2 Кременлиев, 3 Дъртилов, 4 Цветанов, 5 Гинчев, 6 Янков, 7 Иванов, 8 Боримиров, 9 Стоилов, 10 капитана на отбора Тодоров. Боримиров влиза в наказателното поле. Възможно сега за Станимир Стоилов. Добра намеса на вратаря на Локомотив Пловдив Колев. Аз да продължа 9 Стоилов, 10 Тодоров, капитан на Левски и с номер 11 от Тимнев. Гостите от Пловдив на вратата Колев, 2 Пашев, 3 Марков, 4 Чакъров, 5 Говедаров, 6 капитана на отбора Вълчев, 7 Келепов, 8 Зайцев, 9 Иванов, 10 Саити и с номер 11 Кръстев. Старши треньор на Левски Георги Василев, а на Локомотив Пловдив Иван Кючуков. Казах ви, главният съдия Светозар Маринов от Русе с помощници Северин Петров и Красимир Василев и двамата също така от Русе. Дежурен делегат на Българския футболен съюз е Георги Милев. 3 минути от началото на срещата, резултат 0-0 след взаимодействието с Саити. Удар на Келепов. Левски атакува Боримиров. След взаимодействие с Янков, чудесен пас на Боримиров и великолепна намеса на вратаря на гостите Колев. Пламен Тимнев. Няма нарушение. Тодоров потърси Цанко Цветанов. След рикошета Станимир Стоилов, да видим сега с десния крак. Отново не успя след рикошет от крак на бранител на Локомотив Пловдив. И пак Даниел Боримиров влиза в наказателното поле. Сега да видим какво ще бъде решението на съдията. Боримиров и публиката искат дуспа, но Светозар Маринов прецени, разбира се, и аз не мисля, че може да се говори за момента е на лечение в Португалия. Знаете, че пък той от своя страна подписа договор с Бенфика. Добре, Тодоров успя да промъкне топката, но имало е сигнал на съдията Светозар Маринов. Той в този случай реши, че не е необходимо да пуска авантаж. Отново Станимир Стоилов, удар над напречната града. Остро изпрати топката, но не точно. След безобидни плахи атакуващи действия на Локомотив, добро центриране в наказателното поле. Това беше Тодоров, виждате го на вашите екрани. Добро нападение и отново разбъркване пред пловдивската врата. Ъглов удар. Хубаво слизане към вратата на Тимнев. Корнер. Сантиметри не достигнаха на Тимнев да подаде точно към Тодоров, който можеше да отбележи. Сега корнер. Иванов ще центрира. Вратаря Колев се намесва сигурно. Сега удар в стената. Янков центрира, няма засада. Центриране. Този път Колев се размина с топката. Разбъркване. В атака, либерото на Левски. И пак Дъртилов. Кременлиев тръгна в дясно. Успя да спре топката. Кременлиев. Удар с левия крак. Красимир Колев. Много силно. Даниел Боримиров. Кременлиев тича от дясно. В средата тръгна Георги Йорданов. Боримиров предпочете да търси Станимир Стоилов. Сега Тодоров разтегли по фронта на атаката към Кременлиев. Боримиров опасно влиза в наказателното поле. И великолепно изпълнение на Даниел Боримиров. Един гол, който си е изцяло негова заслуга. Това става в 23-та минута от началото на срещата. Няма какво да се каже. Майсторски гол реализира Даниел Боримиров. Най-резултатният футболист на Левски в този пролетен полусезон от първенството в професионалната футболна група. Бе Боримиров. И отново Боримиров в атака. Комбинира с Тодоров. Хубаво подаване към Станимир Стоилов. Какво ще измисли девятката на Левски? Много интелигентно се промъкна между двама бранители, но Колев отново бе много сигурен. Сега Златко Янков. Чудесна намеса. Не видях, че Пламен Тимнев бе останал сам в дясно, а може би
се заблуди, че Тимнев е в положение на засада. Тодоров в стената. Сега Златко Янков опита стрелба със същия успех. Сега пък Цанко Цветанов, по-точно от двамата нападатели, но Не искам да се повтарям, драги зрители, пак нищо не стана в тази атака. Сега центриране и изведнъж тях да бъде опроверган. той рядко застава за топката от подобни ситуации. Опита технично и бих казал, че от всички досегашни изпълнения на пряк свободен удар, това бе най-добри стип. Тимнев с едно докосване към Боримиров, засада, разбира се, засада на Станимир Стоилов. Той бе на около метър зад защитниците в черно. Активна игра на Левски, никаква съпротива от Локомотив. Вие опитахте много, не върви нещо за сега, поне за вас лично. Просто играта ми върви, но завършваше удар, нещо ми бяга. Да се надяваме, че през второто по време ще успее да отбележи гол. Защо според вас Локомотив играе така пасивно? Защото според мен Локомотив не играе пасивно, доста разиграва топката. Според мен това е така един от добрите мачове противника, който прави на нашия терен. Благодаря ви, успех. Има ли причини Левски да променя нещо през второто по време? Имате пълно надмощие. Надмощие имаме, но не съм доволен още от това, което ние показваме. И усилията не са достатъчни, пък и действията не са напълно така рационални и полезни за това, което искаме да получим като игра. Благодаря ви. Господин Кючуков. Извинявайте, само че кабела ми така. Треньора на Локомотив Пловдив, господин Кючуков, не играете ли малко пасивно през първото по време? Ще промените ли нещо в нападателен план през вторите 45 минути? Имайки предвид класата на Левски и настроението, с което отбора играе, за да се доближи още по-подчертано до шампионската титла, това е вярно, което го казвате. Казах на момчета на по времето, че трябва да се поотпуснат малко, да погледате към вратата на противника, защото Левски, увлечени в този си стремеж, допуснаха някои възможности, които не бяха така реално оползотворени. И бих казал, че съм доволен от играта на средните в фаза защита, които дадаха доста възможности на отбора на Левски да се възползва. Това и бяха много близко до отбелязването на други голове. Надявам се, че все пак второто по време ще бъдем по-добре в мисъл за атака и това казах още преди малко на момчета. Благодаря ви, пожелавам ви. Време Левски води с 1-0 на националния стадион Васил Левски срещу Локомотив Пловдив. За среща от 27-я кръг, дали това няма да е втори гол. Топовен изстрел на Николай Тодоров с левия крак покрай десния страничен стълб на Красимир Колев. Възможност за Иванов, чудесен удар от въздуха, красиво изпълнение. Заучено между Тодоров и Станимир Стоилов, или Тодоров ще центрира. Стоилов центрира, Златко Янков с глава опита да подаде. Нищо не стана и след този тъч, ако защитата на Левски не допусне грешка. Не могат играчите на Локомотив да направят нещо. Сега Боримиров чудесно изведе пред вратата Станимир Стоилов и за пореден път Стоилов в този двубой не можа да отбележи гол. Стоилов и Тодоров. Вълчев, Златко Янков временно спря атаката. Тя продължава, удар на Тодор Зайцев в ръцете на Пламен Николов. Може би ръководството на Левски ще се надява той да бъде на крака за срещата с състава на Локомотив София. Георги Иванов опита този хубаво да изпрати топката напред. Не успя. Сега Боримиров. Хубава топка, Николай Тодоров сам срещу Колев и това е 2-0 за Левски. Проста игра е футбола. Проста игра, особено когато изпълнителите са интелигентни. Голяма е заслугата на Даниел Боримиров, а и Николай Тодоров изигра положението по възможно най-добрия начин. Спря с гърди топката и с левия крак я изпрати там, където Красимир Колев нямаше какво да направи, освен да извади от своята